На 13 години Пламен Загоров получава първата си грамота за успешно представяне като солист-ксилофонист в акордеонен оркестър в родния си град. А любовта му към музиката се формира още в семейството. Моя баща беше един прекрасен цигулар. И още от деца, и аз малко, няколко години, свирих на цигулка. Двама-трима учители смених, не вървеше. И от фанфарната музика в основното ми училище, диригента, каза на баща, Пламен е за ударни инструменти. Следват годините в Русенското музикално училище, Младежкия симфоничен оркестър, емблематичните състави Сигма, Пеещи звезди и оркестър Русе. Не закъснява и наградата за най-добър инструменталист в конкурса за млади таланти през 1968. Но изграждането му като професионалист е свързано преди всичко с известните джаз-музиканти Петко Томанов и Петър Петров парчето. С Петко Томанов над 2 години и половина беше сърцевината на моята джазова дейност. С него имаме турне и в Румъния, а с Петър Парчето в Дебрецен, Унгария, там видях тези световни имена. А с Петко Томанов концерти, записи в Радио София, музиката му и неговия вкус да е различно, нали, като стил всяко парче. Пре него е подчертано впечатляващо джазмените от цяла България. През 1972 Пламен Загоров е вече част от Русенския филхармоничен оркестър. Работи в него повече от 4 десетилетия. Пенсионира се като солист-водач на групата на ударните инструменти. През всички тези години, по време на многобройните турнета, на изпълненията на русенските музиканти се възхищават и възторжено аплодират в цяла Европа. Русенска филхармония беше единственият в България, а може и в Европа, оркестър на плеядата, джазмени и класика. Боби Русев, Петър Петров, Петко Томанов, от които съм се учил и го оформил моето присъствие на сцената с джаз, ние сме свирили всички симфонии на Бах, на Бетовен, на Брамс, на Чайковски. С тази прекрасна русенска филхармония ние 75-та година бяхме в Сиена, Италия. На диригентски курс и тогава Алипи Найденов беше и имахме допир с гениалния ученик на Тосканини, Франко Ферара, Златните ръце. Последните му изяви са в концертите на популярния актьор и певец Руслан Мейнов, заедно с филхармониите в Плевен и Шумен. Първият ми допир беше в Шуменска филхармония и като излиза, вече бях го виждал и като започна усмихнат, динамичен, с хъс, едно след друга. Неговия богат афиш, любима филмова музика от руски и съветски филми, руски романси, постепенно стана най-голямата моя изява. Това ми носи удовлетворение. На голямата сцена Пламен Загоров е повече от 50 години. С виртуозното си изпълнителско изкуство и завладяваща артистичност, той и днес продължава да работи с енергия и темперамент, така присъщи му и в живота. Щастлив е, че е част от онова звездно поколение творци, които създават славата на Руса като град с музикални традиции. А джазът, за него си остава езикът, на който най-добре разговаря с публиката и получава от нея най-щедрите аплодисменти. Браво! Аплодисменти на